Чрез своя герой в едноименната книга Питър Пан, Джейн Матю Барен изпраща едно послание. Тези, които носят светлина на другите, никога не остават на тъмно. Днес на вечерието на предстоящите светли християнски празници, всички вие, уважаеми гости, дарихте светлина и надежда, когато всичко друго гасне. Тази вечер не сте просто публика, а посланици на доброто, защото доброто не е разменна монета. Него не можем да го купим или продадем. То не е брошка, която стои на ревера, а изкрита топлина греща сърцата. От името на целия екип на Бургас Дейли и ученическия съвет при професионална природо-математическа гимназия Никола Опрешков ви благодаря, че сте тук. Благодаря на община Бургас за оказаното съдействие за зала и всичко необходимо, за да може този концерт да бъде факт. Аплодисменти за тях. Може би се питате защо нашата медия реши да застане зад каузата на Красимира. Застанахме за тази кауза, защото историята ни трогна и същевременно ни пресни това, че лечението в България е една формалност или поне остава такова усещане. Второ, че моето лично мнение е, че една медия би трябвало да е обществено отговорна и да защитава интереса на обществото, да бъде част от него и да показва на различни институции, че всеки проблем може да намери своето решение и то чрез това общество. Благодаря още веднъж, че сте тук.